Години, изпълнени с нечуван произвол, физическо насилие и безправие. 500 години жестока феодална експлоатация и безогледно ограбване на българското население, религиозна дискриминация и масово унищожаване на националните културни ценности. Основният натиск е на християнската църква и религия в българските земи. Той идва от страна на османската администрация и мухамеданското духовенство. Тази дискриминация била осъществявана чрез унищожаване и забрана да се строят църкви и манастири. Преследването на християнското духовенство, забрана или ограничаване на църковните процеси. По този начин се нанася удар върху християнството, което крепяло в продължение на векове българският дух. 5 века нормалното развитие на българския народ било прекъснато и поставено в условия на титанична борба за опазване на народността си и за национално освобождение. Българите не се примириха с нерадостното си положение и не склониха глава пред поробителя. Въоръжената им борба предмина през хайдушко движение, множество въстания, четничество и национално-революционно движение, за да се стигне до своя връх – Априлската апопея през 1876 година.
На 14 април 1876 година в местността Оборище на 8 км от Панагюрище се свика общо събрание, на което участват 56 души от 50 различни селища. Събранието трябва да вземе решение за датата на избухването на въстанието и за създаването на неговото ръководство. Определена и датата на въстанието 1 май 1876 година, като специални правомощия получават апостолите Георги Бенковски и Панайот Волов. Охраната да вземе местата си. Братя, събрали сме се на това място да вземем решение за вдигане на въстание против омразната турска власт. 500 години стигат унижение на българския народ. Време е да хванем оръжието и с него да свалим неприятния поробител. На оръжие, братя! Днес трябва да вземем няколко важни решения. Първото е да определим датата за избухване на въстанието. Предлагаме 1 май 1876 година. Съгласни ли сте? Трябва да дадете пълномощия на мен, Георги Бенковски и на Панайот Волов да бъдем като ръководство на въстанието. Имате ли нещо против? Панайот Волов да прочете въззванието към българския народ. Братя българи, дойде вече края на зверските злодеяния, които 5 века насам търси нашия народ под омразната турска власт. Всеки от нас нетърпение очаква този момент. На 1 май започва вече денят на българското народно въстание България, Тракия и Македония. Всеки честен българин, в жилите на който тече българска кръв, както и теква и тя в жилите на нашите български крале, Крум, Борис, Симеон и Асен, трябва да грабне оръжието в ръце, за да въстанем като един човек и по този начин с първи удар да смутим неприятеля. Нашите юнаци българи не трябва да се боят от смъртта и разни други опасности. Те трябва да не се страхуват от това само по себе си прогнило турско правителство, което отдавна очаква своето упропастяване. Напред, братя! Дигайте пушките в ръце, да се срещнем един друг против неприятеля, да опазим своите и да придобием свободата си. О, българино, докажи, че живееш и ти покажи как знаеш да цени скъпата свобода. Чрез днешното си въстание ти ще добиеш свобода с бой със собствена своя кръв. Чупи хомота, който сече твоя врат. Ти, който търсиш свободата, чест и човешко право за себе си, пази също така свободата, честта и правото на оногова, който потърси при тебе. Защити го. Бъди юнак неустрашим срещу неприятеля, стрезавай се, воюй геройски, но не се отказвай благовението си към робът. От днес, в името на български народ, ние обявяваме пред целия свят, че желаем или свобода, или смърт на всичкото население. Напред, братя! Напред! Бог е с нас! На оръжие! Заеми позиция за стрелба! На 19 април в Копривщица пристигат заптиетата, за да пустуват водачите на въстанието. Това принуждава Тодор Каблешков да вдигне въстанието на следващия ден, 20 април.
Възстанието се организира и превзема Конака. След кратка престрелка е убит Миндюрина Кара Хюсин Хайдук на Калъчовския мост. С кръвта на убития е подписано кървавото писмо, което е изпратено до Панагюрище. Бенковски и Волов незабавно обявяват възстанието. Възстават селата, Средногорието и Родопите, Перущица, Батак, Барцигово и други населени места. Следват трагични дни, в които турците най-напред нападат Стрелча, след това и Клисура, която се брани героично, но опожарена на 26 април. През следващите дни боевете се водят за Панагюрище, което е превзето и опожарено на 30 април. Разорени и запалени са повечето от възстаналите селища в района. Първата жертва падна. Братя, вчера пристигна в село Неджепага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за мъщуване, станало на Оборичкото събрание, повиках няколко души, юнаци и нашия пример и в Панагюрище. Купривщина, 20 април 1876 година. Тодор Кабрешков. Братя! Братя и сестри, нека положим клетва на поп Груйо от село Баня и да целуним святото знамя. Важен момент от въоръжената борба на българина за свобода и независимост е полагането на клетва. Този символичен акт е дълбоко религиозен. Клетвата се полага пред кръста и Библията, върху която са кръстосвали револвер и кама. От двете страни стояли войводата и знаменосеца или двама вече заклели се въстанници, държащи голи ножове в ръцете си, кръстосани над главата му. Свещеник прочитал клетвата на висок глас, а този, който се заклевал, изговарял «Заклех се», след което целувал знамето и кръста. Верую в единого хъша балканскага нева и земли. Видим им, че все мръсни турци да не видим. И во единого Господа Исуса Христа да погибнат врази до конца. Нас ради човек, нашего ради спасение, да го намерят всички мръсници смешение, да разточи се вси врази и Ево от Духа Свята и Марии и Деви, да се смесят мръсници и шамски предвери, погребани и възкресли ги в трети ден, да се не намери агарянин ни един. И пак, градющи го със слово и освит живим, да изчезнат от земли българската манци до един. И мертвим, и Божие царство нек будет конца, до сокрушится агарянска власт до конца. Амин.
Братя, нека да видим първият изстрел с току-що направеното черешово топче. В романа си "Потигото" писателят Иван Вазов описва живописна картина от изстрел с черешово топче в град Клисура. Прототип на писателят е Иван Танков Козаров. Козар от Клисура, известен с прозвището си Боримечката. Той е бил едър българин с голяма физическа сила и ентусиазъм. Те му позволили да изнесе на гръб на височина край Клисура оръдие, изработено от черешово дърво, за да се произведе пробен изстрел. С силен глас той предупреждава селяните, жените и децата, че ще стреля с оръдието. Разбира се, ефектът от черешовата артилерия не е голям, но той повдига духът на въстанниците. Заеми позиция за стрелба. Оръдието напред. До там. И другото оръдие на другия край.
Прицелите точно! Прицелвайте се по командирите! Прицелвайте се точно както сме се учили. Противника отстъпи. Не се разпръсквай. Заемете отново позиции, защото те ще се прегрупират. Готови? Зареди отново! Примери се! Готови! Примервай се точно и пестете патроните. Отстъпваме леко назад. Отстъпваме назад. Имаме ранен. Изтегляйте го назад. Изтегляй се назад.
Приберете оръдието. Оръдието. Изтегли се назад. Прекрати стрелбата. Въстанието е потушено жестоко. Планета, издевателства и грабежи предизвикват справедливо възмущение в Европа и в Америка. В Цариград е свикана международна анкетна комисия. Велики личности като Виктор Юго, Достоевски, Мага Хан и други издигат глас в защита на българите. Подвигът на българите е белязан с кръвта на 30 000 жертви, 80 опожарени и 200 напълно унищожени села. Като кореспондент на вестник Daily News, американският журналист Мага Хан посещава възстаналите български селища, установява точния брой на избитите българи и на опожарените селища, църкви и манастири. Резултатите от това проучване публикува в дописки и репортажи за зверски